Здравейте! Днес ще ви покажа как се решават дробни рационални неравенства с едно неизвестно, като по време на този урок ще реша няколко задачи, показвайки ви метода на решаване. Ето я и първата задача – х плюс 5 върху х минус 1 по-малко или равно на 0. И всъщност това дробно неравенство е равносилно на неравенството х плюс 5 умножено по х минус 1 по-малко или равно на 0. Сега трябва да приложим метода на интервалите, който е подробно обяснен в предишния урок. Ще оставя линк към него долу в описанието. Най-напред решаваме уравнението х плюс 5 умножено по х минус 1 равно на 0, от което получаваме двата корена х1 равно на минус 5 и х2 равно на 1. Нанасяме получените корени върху числовата ос във възходящ ред, като започваме с минус 5, след което 1. Редуваме в получените интервали плюс и минус от дясно наляво, като започваме с плюс, тъй като коефициентът пред най-голямата степен на х, като разкрием скобите, е положително число. Тъй като имаме знака по-малко, то тогава решенията се намират в интервала от минус 5 до 1. Но също така неравенството е не строго, имаме знака и за равенство, то тогава числата минус 5 и 1 също трябва да са част от решението. Но тук трябва да имаме нещо предвид. Тъй като знаменател няма как да бъде равен на 0, то тогава х минус 1 трябва да е различно от 0, от което следва, че х трябва да е различно от 1. Тогава числото 1 няма как да бъде част от решението. Затова, както виждате, при минус 5 имаме затворен интервал, докато при числото 1 интервалът е отворен. И ето го и решението. Х принадлежи от минус 5 до 1, като до минус 5 скобата е затворена, тъй като минус 5 е решение, а до числото 1 скобата е отворена, тъй като 1 не може да бъде решение. Ето и задача номер 2. 2 пъти х минус 3 върху х плюс 1 на втора степен умножено по х минус 4 по-голямо или равно на 0, като това дробно неравенство е еквивалентно на неравенството 2х минус 3 по х плюс 1 на втора степен по х минус 4 по-голямо или равно на 0. Нека най-напред намерим кои са допустимите стойности, а именно тези, за които знаменателят е различен от 0. х плюс 1 различно от 0, т.е. х е различно от минус 1 и х минус 4 трябва да е различно от 0, т.е. х трябва да е различно от 4. Тъй като х плюс 1 на степен 2 е по-голямо от 0 за всяко х различно от минус 1, то тогава можем да примахнем този множител и тогава решаваме уравнението 2х минус 3 по х минус 4 равно на 0. Намираме двата корена, които са х1 равно на 3 втори и х2 равно на 4. Нанасяме получените корени върху числовата ос във възходящ ред. Започваме с 3 втори, след което с 4. И редуваме знаците плюс и минус, като започваме с плюс, вече обясних защо. След което, тъй като знакът е по-голямо или равно, то тогава решенията са в интервалите, обозначени с знака плюс, а именно от минус безкрайност до 3 втори и от 4 до плюс безкрайност. Тъй като имаме знак за равенство, то тогава интервалът при числото 3 втори е затворен, тъй като 3 втори може да бъде решение. Но при числото 4 интервалът е отворен, тъй като 4 не може да бъде решение, както вече разбрахме от допустимите стойности. Като намерихме допустимите стойности, разбрахме, че х трябва да бъде различно и от числото минус 1. Като нанесем минус 1 върху числовата ос, виждаме, че то попада в интервала, който е решение. Затова трябва да се сетим да изключим числото минус 1 от решението. Тогава крайният отговор ще изглежда по следният начин. В затворен интервал имаме само до числото 3 втори, тъй като то може да бъде решение, но до числата минус 1 и 4 интервалът е отворен, тъй като те не могат да бъдат решение. Ето я и задача номер 3. Х върху х плюс 3 по-малко или равно от минус 2. Най-напред намираме допустимите стойности, т.е. знаменателят да е различен от 0, х плюс 3 различно от 0,
от което следва, че х трябва да е различно от минус 3. Най-напред трябва да прехвърлим числото минус 2 от лявата страна на неравенството, като променим знака. След което превеждаме под общ знаменател, който е х плюс 3. След това разкриваме скобите и накрая получаваме 3х плюс 6 върху х плюс 3 по-малко или равно на 0. Тогава може да изведем 3 пред скоби като общ множител и получаваме 3 по х плюс 2 върху х плюс 3 по-малко или равно на 0. И всъщност това дробно неравенство е еквивалентно на неравенството 3 по х плюс 2 умножено по х плюс 3 по-малко или равно на 0. Тогава решаваме уравнението х плюс 2 по х плюс 3 равно на 0, от което намираме двата корена х1 равно на минус 2 и х2 равно на минус 3. Нанасяме ги на числовата ос в възходящ ред, след което в интервалите редуваме знаците плюс и минус, като започваме с плюс. Виждаме, че знакът е по-малко или равно, следователно решенията се намират в интервала, обозначени със знака минус, а именно от минус 3 до минус 2. Тъй като от допустимите стойности разбрахме, че х трябва да е различно от минус 3, то тогава при числото минус 3 имаме отворен интервал. Но минус 2 може да бъде решение, затова интервалът е затворен. Тогава окончателното решение х принадлежи от минус 3 до минус 2. Ето я и последната задача за днес. Х върху х минус 3 по-голямо или равно на х минус 1 върху х минус 6. Най-напред нека намерим допустимите стойности. Както знаем, знаменателят трябва да е различен от 0, следователно х минус 3 трябва да е различно от 0, т.е. х да е различно от 3 и х минус 6 да е различно от 0, т.е. х да е различно от 6. Най-напред прехвърляме х минус 1 върху х минус 6 от лявата страна на неравенството, след което превеждаме под общ знаменател, който е х минус 3 умножено по х минус 6. След като извършим действията, т.е. разкрием скобите, накрая получаваме минус 2х минус 3 върху х минус 3 по х минус 6 по-голямо или равно на 0. За да се отървем от тези минуси, може да умножим по минус 1. Но трябва да имаме предвид, че когато умножаваме неравенство по число с отрицателен знак, то тогава трябва да променим и знакът на самото неравенство. Както в случая, като умножим по минус 1, неравенството става 2х плюс 3 върху х минус 3 по х минус 6 по-малко или равно на 0. Както виждаме, в началото знакът беше по-голямо, а сега знакът е по-малко. Това дробно неравенство е еквивалентно на неравенството 2х плюс 3 по х минус 3 умножено по х минус 6 по-малко или равно на 0. Сега решаваме уравнението 2х плюс 3 по х минус 3 по х минус 6 равно на 0 и от което намираме, че трите корена са х1 равно на минус 3 втори, х2 равно на 3 и х3 е равно на 6. Получените корени нанасяме върху числовата ос във възходящ ред, като започваме от минус 3 втори, след което 3 и след това 6. В получените интервали редуваме знаците плюс и минус, като започваме с плюс. Решенията са в интервалите обозначени с знака минус, тъй като знакът на неравенството е по-малко. При числата 3 и 6 имаме отворени интервали, тъй като, както вече видяхме, според допустимите стойности 3 и 6 не могат да бъдат решения. Минус 3 втори е решение, тъй като неравенството е не строго, т.е. има знак за равенство. И ето така изглежда крайното решение на неравенството. Това беше всичко за днешния видеоурок. Ако имате някакви въпроси или изпитвате затруднения, чувствайте се свободни да ме попитате долу в коментарите. Надявам се да съм била полезна.